Какво успя да спасиш от файловата? Почти нищо. Всичко е поразено от атаката на сървъра. Казах ти, трябваше да се включим в системата за разпознаване и ранно реагиране на киберзаплахи. Известно е, че през мрежата се изпращат милиони важни документи. Именно те са цел на кибератаките. Така конкуренцията може да открадне важни проекти и планове, които да използва за себе си. Системата за разпознаване и ранно реагиране на киберзаплахи ще ви предпази. Вие ще имате навременна информация за съществуващите заплахи и ще сте подготвени. Правоохранителните органи също ще знаят и ще могат да ви защитят. Така, случаи като този ще бъдат предотвратени, защото сигурността е повече от приоритет.